Didn't hit him once. Not once. Къде си? Отвънка. На марка ли? На марка, да, къде си ти сложи, къде искаш да ходим. Е? На 240. Има един до стената, в дясната страна. Аз не виждам от тук. От тук може да го видиш. А другия вътре мисля, че това трябва да е човек. Да, а другия отвънка. Той има джип. Виждаш ли го? От тук стани. Ще ги видиш. Ти от тук, да, тук се вижда, да. От тук да, джипа, да. Има отдясно на джипа, отдясно как е, десната част, има едно щупено такова на... Да. Ще ги видиш, те ще мърдат, гледай там и ще видиш, те мърдат там. Зоната се свива. Двама са, един влезна вътре, един беше отвънка, сега вече не знам. Виждам го. Пробвам го стрелна. Двама са там. И кръга е... супер. Мога да отидем в тази сграда, виждаш ли дете? Ая ли? Да, Където съм маркнал, ли? да. Да, ама пеша ще ходим. Чай, че той излезна. Стрелят го отвън къщата отдясно. Но не можем да го видим от тук. Давай. Мисля, че няма хора тук. Ще разберем ако се подпукаме. Можеш да затвориш вратата. Той се качи горе. Можеш ли да минеш от мене? Тук мислим, че имаше емка някъде. Видим. От тук виждаш ли ги? Не. Тук има каска втора лево. Ето тук сме малко на такова место. Малко кофти. Все едно има бабунка. То има. Виждам един джип на 165 саут. Има хора, не виждам. Иначе ние сме на добре, защото те тук ще се качват. А ние сме... Виж и то няма къде да се скрият, мен. Има малко, не, но ще бъде доста опнат файт. Тук в нищото. Тук в нищото, мен. Вижда е хубаво да тръгнем към средата. Защото те са вдясно, а ние ще тръгнем към... Това се движи и тия сега трябва да се раздвижат и те. Принципно, да. Попвам пенкилър и енерджи дринки. Аз ще удара няколко 2 енерджи дринка. И ще гледам за хора. Отдясно не мисля, че ще дойдат. Само между саут и саут. Видях кола. И енеми. Убих един. Найс. Нокнах един. Нещо идва насам. Бих го. Направо го стрелям това. Спряха някъде, спряха. Его е, тук има пред това един. Само че не ги виждам откъде стрелят отпред. Видям! Вътре! Кога влезна, бе, на стената? Убий го то! Ела! То кога влезна, бе? Бати мангала! Тихо, тихо. Имаш ли се хилнеш? Имам, споко. Идва. Двама са. Долу. Найс. 6 човека. Помпа и пенкилъри, мен. Да, first aid. И вече не ти трябва осмица. Тук ти трябва четворката, съм я изхвърлил на земята, защото няма такова. Изхвърлил съм на земята осмицата, искаш да дам четворката, защото... Да. Четворка. 4 човека, човек. Къде е четворката?
Ето я на земята. 9 секунди, ние трябва да скачаме. Айде. Ела. Към някое дърво, нещо, ала-бала, крий се някъде. Тук е добре за това май. Ти можеш да легнеш, защото си с камуфлажа, аз... Ще стоя, легни, защото си с камуфлажа, мен. Няма те видят. Скри се хубаво. Некъде пред нас са, да знаеш. 100%. Някъде... Не мърдай докъде... Нищо, стой така. Просто гледай. Зад назе не вярвам да има някой, нали? Не, зад назе няма. Те са легнали като назе. В храстите гледай, панерите гледай. Ако метна гранати? Не. Чакай. Аз ти казвам, са пред нас. 165 дървета, мървета, нещо е такова. Ако видя някакви движения, ще ти кажем. Ти само стой и не мърдай. В някой храст са, некъде са... Оп! А дали е човек? Не. За дърветата се чака 100%. Там са със сигурност. И мисля, че видях един, но не съм много сигурен. Аз леко ще приближа. За да ти кажа. Отляво, отдясно виждам ли хора. Имаме 20 секунди, спокойно. За дебело дърво ще. Те тук пред тия дървета трябва да спрем. Аз се приближавам лекичко. Отдясно камъка мисля, че няма никой там. Тия педе... Оп, виждам го! Пред мене! Лежи! Не може да го убиеш. Стана. А, да. Браво, мен, браво. Стой са. Давай към мене. Той е зад дървото. Педераса му трябва да излезе него за да го... Да. Или дали е там, при педераса му. Знам дали е там. Аз нямам... Ще мръдна по-напред, за да мога да тако... Оп, пред мене. Той умре. Сам е. Къде е този педерас? Его, тича. Бич! Yes! Да. Как се прави скриншот?